Баси, току-що загасих предното клипчето, сканията ме изпревари. И тук още един инцидент. Ама тук просто се завъртяла мацката. А две коли са. Тя не се ударила, само се завъртяла. Не е ударена тая. У, каква е хубава случай от сега. Изкъса поличка по чоропогашник. Навънка е под минус 10 градуса. Тя как се беше ловила с този шал. Ама кръчетата голи. Мани, мани, мани. Ще се поболеят тия моми да показват тия краци. Ама какво правиш? Трябва да ги забележи някой, иначе... Тия тук французите си... Е, бати, то сканя така да отида да се помотвам някакъв. Всъщност аз не бързам да днес е събота. Разтоварването ми е в понеделник. 134 км и то, защото съм дал обход през Рое. Чуех се дали да остана на Рое. Обаче сутринта в 8 часа ми е разтоварването. А като гледам темповете, с които вали сняг, по-хубаво да слеза към Париж. В смисъл ще спра на Рое, да се изкъпа и ще карам надолу. Защото... Защото да имам часове в понеделник. Защото най-вероятно в понеделник пак ще се кара бавно. Искам да имам време да се кача. Те са 400 км там. Той е отстрани под Париж, това, където отивам сега. Да имам време да се кача, закача друг контейнер. И ако е за Франция, още по-готино. Горе в Белгия беше, бати, нямаше една снежинка. Сух пътя, сух. Влезнах във Франция, е тако. Уния много мек климат имат белгийците. Горе не вали сняг изобщо. А сега баш преди Баира... Сега ще успеем ли да качим Баира? Тия с леките коли нещо се помотват само. То с Поршето. А това Порше може и да е 4x4, да е всъщност. Добре, бе, ай, карай, да, карай. Добре, що караш в лявата лента, бе? Кара в лява талента, светнах му няколко пъти и чак като дълго 10 мигача ще го изпреварвам от дясно. Влезна в дясната. Моли го, Франи. Ей, много ченгета, бе. Оха, ай, ландът, ай, много весело и умната и така.